Записваме тук. Значи, добре дошли. От името на цял нашия научен колектив искам да кажа добре дошли на всички. Много се радваме на голям успех, което нашето предложение, което така започна малко в последния момент, обаче е получило, сигурно заради авторитет на Елизавета. И за... Не е това причината. Интерес към темата. Как не? Мисля, че е хубаво. И това е нещо, което наши новите такиви средства ни позволяват сега. И много се радваме да имаме гости от Полша, от Сърбия, вероятно и от Русия има някой или трябва да има да дойде. Те, че от Италия има хора, от Англия има. Интересно, ние се съберем. И това е хубаво. Нали, казвам, Елизавета, че може би е единствено хубаво, което ни даде COVID. Сега, този семинар е част на един проект, който току-що започна и което има като цел да се определи научна методология за идентификация на кописите в основа на кописите на 14 век, от които ние бихме искали да събираме репертуар, в което може да е достъпно на всички в интернет. Това е целта, да се надяваме в 3 години да стигнем до това. Семинар, който започна днеска, ще е ежемесечен семинар. Ежемесечен семинар. Значи всеки месец ви поканим, който иска да участва. Идеята е да е точно семинар, не конференция само с доклади, ма семинар, в която един специалист води и в първата част, да кажем, 45 минути сподели неговите или нейните знания и след това 45 минути дискусия, за която ние много разчитаме. Значи, за нас дискусия е много важна, защото мислиме, че трябва, нали, за да се разясни малко в нашата глава идеята, мислиме, че дискусия е най-важна. Те, че много ви... Знам, че сега е малко трудно, защото сме много хора, обаче мисля, че е хубаво, ако можем да участваме във втората част. Кой е в Facebook и не е могъл да влиза в Zoom, може там да напише въпроси или съвети, или, нали, нещо, което може да помогне. Как ние ще... Вие видяхте, че в Facebook вече е страница, в която ние ще споделим и другите събития от проекта. Както и ще имаме, и сега е в последната етап на подготовка, ще имаме и, нали, интернет страница. Вече можете да последите и бъдещите събития. Добре, това е това, което исках да ви кажа в началото. Много благодаря, Елизавета, че в този месец, който е много пълен с другите неща, се съгласи да ни води първия ни семинар и дам и веднага думата, за да започне. Кажи ми, когато искаш да споделя. Да, можеш вече да пуснеш презентацията, поне първата страница. И има някакви странични шумове, не знам откъде идват. Да, сега ще... Марко, добре е да заглушиш звука на всички с изключение на Елисавета. Да, обаче не знам как. Thank you.
Сега и самия Марко се заглуши. Добре, аз тогава ще започна. Още веднъж искам да кажа добре дошли на всички, които до тук са се включили в нашия първи семинар. И може би само да добавя нещо, което ми се струва, че може би беше добре Марко да каже, че наши партньори в този проект са колегите от Математическия институт, да не ги забравяме. Те са много важна част от проекта и ние на тях много разчитаме за редица детайли от естество, от което ние почти нищо не разбираме. Да, и ти благодаря много за това. И представя, че между нас има и Десислава Панева Маринова, която е наш главен партньор в Института математика и информатика. Благодаря и извинявам, говорил преди това. Анисава смята, че проблема с звука е при Цвети Данова, така че някак тя да... Ага, сега може би се е изключил звука, добре. Някакъв проблем, но не мога. Да, и свети червено от време на време, да. Добре, нека да започнем полека-лека. Това, което аз днес ще ви представя, разбира се, е само едно начало. И аз самата също нямах кой знае колко много време да се подготвя за този първи семинар. Така че трябва да приемете всичко това, което днес ще бъде представено като едно очертаване на част от проблемите или задачите на нашия проект. Разбира се, първото, което бих искала да кажа съвсем накратко, това е състоянието на проучването и неговото описание всъщност, разбира се, е залегнало в мотивацията на проекта. На първо място това е много слабото проучване у нас, тук говоря изключително за българските кописти, нали, това да бъде ясно, и за състоянието на тези проучвания у нас в България. Така че много слабо са проучени почерците и принадлежността на писачите към отделни ателиета, места или организирани средища на книжовна дейност. Даже за такива явления, като поп Герасимовото писмо или почеркът на иеромонах Лаврентий, които са обикновено най-често въобще споменавани, когато се говори за палеография, когато говорим за кописти, когато говорим изобщо за някаква област от нашата палеография, в която имаме нещо по-сигурно направено, дори за тях не можем да кажем, че са напълно и изцяло изследвани. Например, по отношение на поп Герасимовото писмо, все още няма събран пълен корпус, нито има голям напредък в идентифицирането на писачи, които използват това писмо, тъй като това е един от случаите на високо нормирано и слабо, поради тази причина, слабо индивидуализирано писмо. Пряко свързано с неговата употреба, както и с разпространението в сръбски и в руски ръкописи, например, е установяването на контакти между средища, изобщо между средищата, в които това писмо е било въведено или използвано. Ние знаем, че то има доста кратък живот, така или иначе. И изобщо тук продължават едни колебания между Света гора и Търново, най-общо казано, дори когато търсим генезиса на това писмо. В случая с Лаврентий, понеже дадох тези два примера, най-общото, което може да се отнесе до него, е това, че би трябвало да се съберат всички ръкописи, в които този тип писмо, което ние разпознаваме като Лаврентиево, като много характерно, то е, разбира се, една от проявите на търновските типове писмо, или поне така ги наричаме за сега, така че проследяването на онези ръкописи, в които можем да открием най-близки аналози на писмото на Лавренти, ще ни даде много по-плътни очертания на профила на средата, в която той е работил и в която евентуално се е простирало неговото влияние. Това е по отношение на един съвсем конкретен книжовник. Изобщо това, което аз днес ще представя, със сигурност в известна степен се покрива с това, което ще говори професор Велинова следващия път. Това е неизбежно, защото копистите като личности и тяхната принадлежност към някаква писаческа общност са, ясно е за всички, много тясно свързани. По-нататък по отношение на състоянието у нас,
българската палеография все още няма изработен или усвоен инструментариум, по който да се търсят и установяват индивидуализиращите признаци на даден тип писмо или на конкретен почерк. Дори при най-добре проучените кописти ни предстои да търсим границите на вариативност, в които се движи даден книжовник и които съответно могат да бъдат атрибуиращи белези при неподписаните ръкописи. Значителна, ако не и по-голямата част от ръкописите, които свързваме с определени имена, не са локализирани в много случаи. А по отношение на датировките, също нормално за нашата ситуация, съществуват твърде различни мнения в някои случаи. И излишно тук да споменавам трудния въпрос с определянето на националността на писачите. Друг също нормален, бих казала, проблем е трудния достъп до редица хранилища извън България, разбира се, а оттам липсата, поне до този момент, на един първоначално събран на едно място документален материал, също годе прилично качество. Проблем от изследователско естество е в крайна сметка несистемното проучване на българските книжовници и средищата, защото в повечето случаи палеографският анализ се прави при проучване или издаване на конкретен паметник. Разбира се, той се прави по някакъв начин, когато се правят описи и каталози на ръкописни сбирки, но там обикновено или поне според нашата традиционна практика, там не се обръща толкова голямо внимание на палеографските особености. Искам да кажа, не се навлиза обикновено в кой знае колко големи детайли. По-скоро това се прави при издаването на отделни паметници. И както на всички нас е добре известно, до момента най-последователно все пак са проучвани Търновската книжовна школа с всички условности на това понятие и по-късни средища, които са от 16 и от 17 век, каквото е, например, Слепченския манастир, каквато е Трополската школа и какъвто е Карлово-Кукленския кръг, който ми се струва, че вече също можем да го наречем школа, съдейки по това, което най-вече Диляна Радославова в последните години направи в това отношение. Това съвсем схематично представяне на състоянието ни дава очертанията на тази част от задачите, които проектът си поставя и които според най-оптимистичните варианти за неговото осъществяване би трябвало да постави началото на системно проучване и реконструиране на дейността на българския книжовник в така богатия на явление 14 век. Тоест да създадем най-накрая липсващия корпус на български книжовници в една пълнота, разбира се, една изследователска стратегия, която отдавна е възприета в гръцката и латинската палеография. В този първи семинар представям един първоначален преглед на копистите или преписвачите или писачите. Ние доста сме спорили по това как в крайна сметка да ги наречем. Но аз давам един първоначален преглед на тези, чието имена са известни, но и чието ръкописи са физически запазени. Без претенцията това да са всички кописти, и бих казала още по-добре, ако проектът доведе до включването на нови, непознати нам до сега имена. Така че това е първоначалният набор, едно ядро, от което се надявам да започне изследването в дълбочина на тези книжовници, свързани с определени типове и видове писмо. Съзнателно съм пропуснала някои фигури, като Дяк Станислав, например, по причини, които мисля, че са разбираеми, но за сметка на това съм включила и няколко анонимни писачи, които са пряко свързани с най-високия статут на книжовника. А това е честта да работи за царя, чрез които книжовници аз подавам сигнал и за още един много важен аспект на проучването, така наречения социален профил на книжовника. И тук аз бих се позовала на съществуващите вече изследвания, една от ранните и все още оставащи ръководни, така да кажем. Това е големия труд на професор Гюзелев и разбира се по отношение на царската библиотека и то не само българската царска библиотека е това, което вече имаме направено от Нина Гагова в редица нейни публикации. Една основна липса, която ние усещаме в този проект и която съпътства всяко изследване на
българските в частност, говоря сега, ръкописи, са споменатите несигурности по отношение на датировките и на локализациите, т.е. нашата основа не е особено стабилна, бих казала. Така или иначе обаче, това е първата необходима крачка от методологическа гледна точка. Да се подредят индивидуалните почерци на тези писачи, което ще даде възможност да се провери ефективността на една евентуална типология на писмото според характеристиките на даден почерк, които отразяват както индивидуални, така и исторически детерминирани и приети в дадена книжовна среда правила, норми, образци и така нататък. Тоест, като работни понятия ще опитаме да използваме по аналогия с Поп Герасимовото писмо такива обобщения, като например писмо тип Лавренти или писмо тип Монах Симеон, като е ясно, че това ще бъдат в пълния смисъл на думата работни понятия, които могат всеки момент да бъдат заменени с други, когато се натрупва достатъчно материал и когато референтните връзки станат по-обозрими. И за този подход все пак се уповаваме на това, че има също достатъчно примери в византийската палеография. Ще видите сега в презентацията, че не всички имена са, даже далеч, не всички имена са съпроводени с някакви образци от писмото, така че по този начин аз показвам една част от белите полета в нашия извор в визуален материал, т.е. в тази документация, която трябва да се натрупа в рамките на проекта. Разбира се, тук белите полета се дължат и на липсите в моя собствен архив, който не е кой знае колко голям. Така че предлагам сега вече да минем към картинките, както се казва, и Марко да покаже първата. Така, аз съм разпределила материала, който ще ви покажа, неизбежно по средища все пак, или най-малкото по някакви области, които са горе-долу очертани, или които традиционно или до тук са стигнали изследванията, свързват писачите с някакви определени места. За Търновския кръг започвам малко с една предистория. Марко, моля следващия. С примерите, които се отнасят до двама писачи, добре известни от края на 13 век. Презвитер Драгия е единия, когато виждаме с Търновското евангелие, тук на този слайд, и другия, Марко, ако обичаш. Така, граматикът Вася, чието ръкописи са подписани, датирани и са свързани с столицата Търново. Общо взето, това са почти единствените сигурни бележки на копистите, които могат да ни дадат някаква по-сериозна опорна точка по отношение на Търновската школа, така да продължим да я наричаме за сега, и нейните, така да се каже, първоначални етапи. Разбира се, тези приписки също не са съвсем безпроблемни, но така или иначе ние можем да, бележки на книжовника, извинявам се, можем все пак до голяма степен да разчитаме на тях. Така че това са със сигурност две фигури важни и по отношение на писмото, което те демонстрират, и по отношение на тяхната ангажираност, чии поръчки изпълняват. Тук няма да се впускам в днешното представяне във всички тези допълнителни подробности. Надяваме се, нали, че всичко това ще влезе по-нататък вече да се оформят нещата. Сега следващите слайдове, моля. Сега, тук с вече разбира се една въпросителна. Дали можем Добриян и следващия Драган, също добре познати нам лица, да включим в този кръг на книжовници, които имат отношение по някакъв начин към Търново. Аз ги слагам сега, така да се каже опитно, вече съм го правила, да не е за пръв път, но все пак, нали, около тях има безкрайно много въпроси, защото не е ясно къде са работили, дали са работили особено за Драган, защото за него има предположение, че е работил на Света гора, но ние нямаме абсолютно никакви, според мене, за сега твърди доказателства, че това е било именно така. Но във всеки случай, поне позовавайки се на това, което е направила Елена Коцева по отношение на писмата в 14 век, и това също остава една от много важните публикации, направени до момента, може би една от най-сериозните,
тя задължително влиза в нашите отправни точки. Така че тя, когато се опитва да прави различните типологии на почерците от Търново, тя все пак тези двама писачи включва по един или друг начин в това представяне. По тази причина аз също все още ги държа, така да се каже, на тази позиция, че са свързани с развитието на търновските писма през 14 век. Самия ръкопис на Драган, Драгановия Миней, има една все още колебаща се датировка, дали е втора половина на 13 век, дали е края на 13 век, дали пък все пак не е самото начало на 14. С този проблем ние ще се сблъскваме непрекъснато, там където нямаме ясно датирани ръкописи, и може би това също се надяваме да бъде един от резултатите евентуално от нашето изследване. Моля, Марко, следващия слайд. Сега, тук оформих една малка група, която е свързана именно с книжовниците, които са работили в този издигнат кръг, в този ранг на най-добри калиграфи, които имат правото да изпълняват или които са били търсени, съответно, да изпълняват най-високите поръчки. Аз тук няма да се спирам изобщо на всичко онова, което вече, както казах и Нина Галова, в голяма степен е направила, а просто искам да ги представя. Марко, следващия, моля, ръкопис. Да, ето това са, и това съвсем не са всичките известни, атрибуирани на свещено Инок Лавренти ръкописи, но той е, както казах, един от емблематичните, така или иначе, писачи, свързани с владетеля, най-малкото с владетелската институция и най-вероятно свързан основно с Търново. Все пак предполагаме, че около царя са се събрали книжовници достатъчно опитни, достатъчно изискани, достатъчно представителни, за да може да се организира едно такова книжовно дело на високо ниво. Вече в самото начало казах, че има тепърва още какво да се прави по отношение на Лаврентиевите ръкописи, по отношение на едно много по-детайлно навлизане и описване на спецификите на неговото изключително изящно калиграфско писмо с редица декоративни елементи в него, една характеристика изобщо, която отличава това, което става в 14 век на най-високо ниво, нали, че писмата стават подчертано декоративни по определен начин, разбира се, с определен набор графически средства, но това е една черта, която ги прави обличими от предишни периоди, да речем, или други средища. Или пък тази декоративност изобщо ще я видим отразена в различни писачески практики от 14 век. Така че Лавренти с всички ново атрибуирани, в предела на близките 20 години ръкописи, вече наистина съставят една много основна база за по-нататъчното развитие на издирването на или евентуално, ако имаме късмет, на други негови ръкописи, или най-малкото това, което аз смятам, че би било хубаво да се проучи, е което казах и в началото, това какво е било неговото влияние, защото такъв прекрасен калиграф като него трябва да е оставил някакво наследство все пак, някакви ученици, някакви съмишленици изобщо в този кръг, или да видим изобщо в тези кръгове от писачи доколко има една унификация и доколко те са оставени все пак в рамките на това да изявяват своята индивидуалност. Това, между другото, е също един доста интересен въпрос за индивидуалността на фона на общото, което представлява, да речем, един организиран книжовен център. Моля, Марко, следващия ръкопис, на който няма картинка, на също така добре познатия Поп Филип, за когото сравнително късно разбрахме, че всъщност Поп Филиповия сборник, наречен на негово име, съдържа много по-малък брой страници, изписани от Поп Филип, отколкото от другия негов съратник в това дело. Моля, Марко, следващия слайд. Сега, тук стигаме до един въпрос, който ние вече до някъде сме обсъждали по повод на най-новото издание на Лондонското евангелие. Един въпрос, наистина, макар че ние приехме едно общо взето утвърдително мнение, по отношение на това, кой в крайна сметка е Симон или Симеон,
който е написал 4 Евангелието на цар Йоан Александър. Имам предвид една стара тема, развита най-вече в сръбската наука, за това колко още други ръкописи всъщност биха могли да се припишат на ръката на същия този книжовник. В изданието на Лондонското евангелие професор Миклас и аз възприехме до голяма степен тези атрибуции, които са направени от нашите най-вече сръбски колеги. Разбира се, с все пак някаква доза колебливост или доза съмнение. И аз мисля, че в рамките на този проект се отваря една много добра възможност и тези почерци или тези мнения да бъдат препроверени. Защото, например, сега аз, когато подготвях този материал и когато наредих, ето както вие виждате тези ръкописи един до друг, служебника на Симон или Симеон, който е писан на Света гора, и Евангелието на Йоан Александър, все пак се виждат някои разлики при всичките иначе общи особености на писмото, които могат да наложат ново преразглеждане на тази позиция, с която, както казах, ние вече веднъж всъщност се съгласихме. Написали сме го черно на бяло, така че ако трябва да даваме заден ход, ще го даваме. Няма да е много приятно, но както и да е. Така че моля, Марко, и другите два слайда да покажеш. В същия този кръг на атрибуции влизат 4 Евангелието на сръбския патриарх Сава IV. При мен не се вижда долната част на слайда, не знам дали вие виждате, там седат разните сигнатури и наименования. При мен менюто крие тази част от слайдовете, дано при вас да се виждат. Така че в същия този кръг попадат Томичовия псалтир и въпросното 4 Евангелие на сръбския патриарх Сава IV. Много убедително изглежда... чудесно, благодаря, Анета. Томичовия псалтир действително ми се струва един от много вероятните кандидати да бъде приписан на ръката на Симон или на Симеон. Доколкото мога да съдя, аз имам много малко материал от сръбското евангелие за момента, а и това вероятно ще бъде и проблем, който ще подхванат и нашите сръбски участници в проекта, да направим едно хубаво сравнение, но общо взето тези три ръкописа за сега ми се струват като че ли изключително обещаващи. Разбира се, служебника на Симон или Симеон е също много съблазнителен, тъй като в него имаме и допълнителна подкрепа по отношение на украсата. Има някои елементи в украсата, които изключително близко, не са много, но изключително близко се покриват с някои елементи от украсата в Иван Александровото евангелие. И решаването на този въпрос, това на вас сигурно ви е ясно, даже ми се струва може би да излишно да го казвам, но разбирате, че изясняването на тази личност е изключително важно по отношение на това да разберем не само самия книжовник за кого е работил, ами как са работили такива високо професионализирани калиграфи, за които може би са се борили, така да се каже, високопоставените личности, сръбския патриарх и българския владетел, да знаят къде е бил този книжовник, къде са могли да го намерят и да си поръчат ръкописи от най-високо качество при него. Това е изключително важно, защото не веднъж и не два пъти е ставало дума, че вероятно на Света гора, например, правени ръкописи от едни и същи книжовници, които са обслужвали, не е много хубава дума, както български, така и сръбски клиенти. Тоест, те са могли да си служат както с сръбски правопис, така и с български, да речем, търновски. Безкрайно интересна е тази част от тематиката на 14 век изобщо и по тази причина смятам, че Симон или Симеон е една много важна фигура. Моля, Марко, следващия слайд. Още един книжовник, когато аз поставям в кръга на тези, които са работили, ако не за царя, то поне за аристокрацията, както я наричаме, също до болка познат ръкопис, който наскоро беше издаден от Мария Спасова. Това е православовия сборник от 16 слова на Григорий Богослов, чийто прекрасен почерк, православовия, както всеки, който малко се е занимавал дори с
палеография знае, че, поне се надявам, моята информация да е вярна, че до този момент не е идентифициран неговия почерк в друг ръкопис, което е доста изненадващо, като имаме предвид какво е качеството, нивото на този книжовник и като знаем средата, в която е работил все пак. И е доста странно, че от него до сега като че ли не сме установили някакъв друг ръкопис. Така че ето още една посока на изследване, много важна, която дали ще получи развитие, не знаем. Ние сме изправени пред много неизвестни за момента. Но също едно подробно палеографско описание на този ръкопис, който вече ни показва и другата техника на писане върху хартия, за разлика от предишните, които бяха на пергамент. Всичко това, което касае палеографски, кодикологически, всякакви съображения, когато изучаваме типовете писмо и когато изучаваме индивидуалните писма и почерци. Марко, може следващия. Ето тук сега се намесват тези анонимни книжовници, просто нямаше как да не ги включа. И това е също една странност, че това са книжовници, които са работили за владетел и са останали за сега анонимни. Това е писача на Евангелието на Георги Тертер. Два листа са идентифицирани, т.е. малко повече от два листа са идентифицирани в този требник, който виждате споменати. Това е атрибуция, която е направил Анатолий Турилов. Тертеровото Евангелие също с един доста специфичен, бих казала, почерк с черти, които се свързват хубаво с по-нататъчното развитие, да речем на някои от търновските писма, но с доста ясни също индивидуални особености. И тук е много важно също така да се здобием с качествени изображения от този ръкопис. До този момент, до който не беше излязла публикацията на Георги Пърпулов, лично аз нямах никаква представа ясна от това как изглеждат миниатюрите на този ръкопис и особено писмото сега вече, което ни интересува. Това беше първия прозорец за мен, така да се каже. Прекрасните репродукции в тази статия и разбира се много хубавото представяне на ръкописа. Но нали, това връща на темата за достъпа и колко е важно ние да успеем в този проект да съберем наистина висококачествени материали, с които да може да се работи. Предишните копия, които аз имах, бяха от някакъв микрофилм, вероятно извадени такива фотографски копия, бой на негри в черен в тъмен тунел, нищо не се виждаше. Така че ето тук новите технологии се надяваме, заедно с благосклонността на съответните институции, да бъдат в наша полза. Моля следващия. Ето още един прекрасен пример. Това е песнивеца на цар Йоан Александър. Също така много познат, много хубав ръкопис. Малко учудващо изработен, за да бъде царски, така както ние си представяме идеалните царски ръкописи, защото в него се оказа, че има редица странности, част от които аз се опитвам 20 години да обясня и все още не мога да съм напълно сигурна във всичките детайли на това как е бил изработен този ръкопис. Във всеки случай в него има освен двете основни ръце, които аз показвам тук и които доста ясно според мен се различават, има още две ръце, които са взели участие в написването на отделни части от листове, отделни редове, което ми се струва, че в този случай не е това, което може да ни постави пред едни много трудни въпроси. Възможно ли е, кога е възможно и как ние разпознаваме смяната на почерка у един книжовник? Защото аз имам чувството, че в доста ръкописи можем да направим такива наблюдения. Толкова е невидим прехода от един вид писмо или почерк до друг, за да допуснем, че за три реда или за два реда и половина някой писач е изместил този, който работи в момента, или му са дали задачка да напише два реда. А в много случаи това от практическа гледна точка изглежда крайно нецелесъобразно. И това е въпрос, който мисля, че в последните години все повече се натрапва, макар че не е кой знае колко много коментиран. Но, за да не се отклонявам излишно повече, исках само да кажа, че доколкото
колкото мога да преценя, положението с четирите почерка в този ръкопис на Йоан Александър не е такова. Там ръцете наистина така се открояват, че просто допускаме, че един екип е работил. И всъщност тук се отваря по този начин, макар и чрез анонимните книжовници, а такива случаи ще имаме с други, където имаме поне едно име, това какво представляват тези екипи. Кои са хората, които работят заедно, дали около едно известно име ние ще можем да идентифицираме някакъв кръг отгоре-долу, постоянни книжовници. Ето такива неща, които някак си ми се струва, че може би в сръбската традиция са по-добре проследени, при нашата се още ми се струва, че има още доста много бели полета. Може следващия. Още един анонимен, колкото и да е странно. Това е писача на Манасиевата хроника, той поне е един за целия ръкопис. На мене ми се струва, че просто няма начин да няма още някой друг, ако не и повече ръкописи, които ние не си даваме сметка, че са написани от същата ръка. Тези опити да бъде идентифициран почерка с споменатия вече монах Симеон, на мене не ми се струват напълно основателни, но, както казах, това също е въпрос и на когато не сме много сигурни, че два почерка можем да припишем на един и същи книжовник, ние все пак винаги трябва да имаме и едно на ум, че той също може да се е променял във времето. Може да се е подчинявал на различни условия и по тази причина някаква промяна в модула на писмото, например, да съществува нещо такова, или характера на ръкописа да го предизвиква това променяне. Неща, които малко или повече са известни, но, както казвам, не са систематизирани. Може следващия. Така, сега тук засягам въпроса Търново и околностите, доколкото можем така да... Малко са условни всичките наименования. Марко, моля следващия. И сега тук се натъкваме на една поредица от имена, които вие можете да видите, съответно с моите бележки за сега, поне на базата на това, което аз до момента знам. Казва се, че повечето от тези ръкописи, макар някои от имената да са много добре известни, всъщност до сега не са били предмет на някакво специално палеографско изследване. Така че от тук нататъка, дори само по отношение на тези индивидуални почерци, предстои една, струва ми се, доста обемиста работа. Може следващия слайд. Така, още две имена виждаме тук. Особено последното е крайно съмнително, защото на мен това е ръкопис, от който аз на практика никога нищо не съм виждала все още. Това не означава, че някой друг от вас не го е гледал, може би, и не му е ясно какво представлява, но за сега аз качеството си на участник в този проект признавам, че за този ръкопис на Димитър Царския пчелар всъщност нищо повече от това, което е публикувано в корпуса на бележките на българските книжовници, не знам до този момент. Самия характер на бележката, която оставил книжовника, ме кара да проявя известно съмнение по отношение на това дали той е писача или в край на краищата не е един собственик на ръкопис, който е писал вътре, но е писал просто като собственик, а не като писача на ръкописа. Така че тук също има една конкретна изследователска задача. Може следващия слайд. Сега това е един от кръговете. Следващия, Марко, моля. Това, разбира се, можем да кажем, че една от най-добре проучените прояви на Търновската книжовна школа, на част от нейните водещи книжовници и писачи. Тук няма да се разпростирам върху дейността и личността на митрополит Киприан, например, нито ще се специално на поп Герасим, на когото е кръстено това писмо, а просто за това съм включила този ръкопис на Калика брата, който очевидно е светско лице, не е монах, както обикновено очакваме. Сега аз ще си спра видеото, защото моята интернет връзка не е стабилна. Така че този брата, за когото имаме също малко сведения, също заслужава да бъде проучен малко по-сериозно. Защо съм го сложила тук? Защото той си служи също с това писмо.
Неговия ръкопис, който се пази в зографската сбирка, също е от тези, за които аз вече споменах, където участват и други книжовници, които не са се подписали. Аз виждам две ръце в този ръкопис, за сега, поне доколкото съм могла да проуча, и една възможна трета ръка, или може би това е такъв случай, в който същия книжовник леко е променил начина на писане. Така че това също ще бъде подложено на някакво изследване. Може следващия. Така, тук малко образци от Поп Герасимовото писмо. Може и следващия, Марко. Добре познатите. И това, което аз казах, нали, че това писмо доста трудно се идентифицира при различните кописти, да се уловят тези индивидуални черти, които отличават един копист на Поп Герасимово писмо от друг. Може следващия. Сега, разбира се, неизбежната пародия. Аз тук няма даже, Марко, моля, следващия ръкопис. Тук нямам и освен това никакви картинки за момента. Тук ми се струва, че най-много е напреднал нашия скъп ръководител на проекта Марко Скарпа, и за това не съм си позволила даже за момента да се впускам в повече детайли. Знае се, нали, от всички, че локализирането на пародия все още представлява проблем и все още е от най-горещ наш интерес въпроса имало ли е там книжовно средище, кои са били книжовниците, какво се е писало и така нататък. Но, както казвам, тук това е една област, в която вече има, така да се каже, един навлязал изследовател. Моля следващия. Рилския манастир и следващия слайд. За сега, поне до тук, имаме този единствен пример от ръкопис, за който знаем, че е бил писан в Рилския манастир от монаха Симеон, чието писмо има най-много връзки с някои от сръбските почерци през 14 век. И аз в една много отдавнашна своя публикация съм писала по този въпрос, че има установени за 14 век връзки между Хилендар и Рилския манастир, не толкова по отношение на книжовна дейност, колкото по други линии, така да се каже. И всъщност ние за Рилския манастир нямаме друго за сега свидетелство за развиване на някаква книжовна дейност, особено през 14 век. И когато, тук неизбежно засягам въпроса за средищата, когато се говори за Рилския манастир като за най-голямото книжовно средище в България, за изумителния брой ръкописи и така нататък, всякакви суперлативи, всъщност ние цифромисловом имаме един подписан и датиран ръкопис от това време. И на мене също ми е много странно и в този случай, че този монах Симеон някакси до този момент не сме го уловили някъде другаде. И много силно се надявам, че това ще стане някъде в полето на изследването на сръбските ръкописи, на сръбските кописти, които ще влязат в нашия амбициозен и така обхватен проект. Наистина много се надявам, защото просто не мога да си представя това да е единствения ръкопис от този книжовник. И тъй като ние вече доста пъти сме имали случаи да се удивим, че независимо от липсите през вековете, все пак е странно колко ръкописи са се запазили и как ние все пак можем да оформим някаква представа и за отделен книжовник, и за отделно средище. Марко, моля следващия. Света гора, разбира се, следващия фокус на нашите търсения. Следващия слайд, моля. Така, това са три имена, които представям тук. И всъщност и трите, доколкото аз знам до момента, не са проучвани по-отделно. От изключително важно значение са двата ръкописа от Синайската сбирка, които толкова пъти са били изтъквани в различни трудове по отношение на цялата книжовна дейност за 14 век. Няма тук да се спирам, защото все пак говоря пред хора, които са запознати с тези проблеми, но техните ръкописи, техните изключително странни почерци, бих казала доста неугледни от гледна точка на естетиката, до сега, според мен, доколкото знам, изобщо не са проучвани. Нито на Гавриил Монах, нито на Серапион, който е работил в постния триод 23, именно 23, това съм проверила нарочно два пъти,
Дори на Василий, който е бил четец в Зографската църква. Това пък е интересно, че тук имаме един хубав... Така знаем каква е била функцията на Василий. Ние в другите случаи просто знаем, че са монаси и еромонаси. Нали, рядко имаме някакво такова уточняване на статута на книжовника. Може ли следващия слайд, Марко? Нещо ми се губи. Трябва да има образци от писмото на тези книжовници. Аз специално извадих, имах такъв слайд, къде се е загубил. О, това беше за мен важно да покажа. Аз съм извадила снимките, защо така? Това е неприятно. Аз извадих снимките, разбира се, от микрофилмите, които, слава Богу, са достъпни. Цялата сбирка е достъпна и всичко може да се разглежда и може да се сваля, но аз съм разочарована много, че не мога да ви покажа сега това нещо. Не знам какво е станало. Няма в PDF. Много странно. Къде е изчезнало това нещо? Ами, да, съжалявам това. PDF-а го правихме в последния момент. Ако аз без да искам съм изтрила точно този слайд, това е голяма идиотщина и много лош късмет. Добре, продължаваме нататък така или иначе. От Великата лавра, светия Танаси, за сега поне доколкото можах... Да, и следващия слайд, Марко, моля. Това е името на Гаврил, който също е непроучен палеографски. Можем да минем по-нататък. Това са ръкописи, които евентуално можем да отнесем към Света гора. Марко, следващия така. Това е един от тях, това е Даниил с Минея от Зографската сбирка, в който има бележка на глаголица. В този ръкопис нещо, което не е отбелязано, доколкото знам, в каталога на ръкописите от Зографската сбирка, аз установих, че има участие и още един писач. Следващия е Поп Йоан. В типика виждате данните на този ръкопис. Това е предположение на Искра Христова Шомова. Това също е един писач, сравнително отскоро бихме казали, включен въобще в кръга на познатите български книжовници. Може ли следващия слайд? Видин се представя с следващия, много слабо. Марко, следващия слайд, ако обичаш. С апостола на Драган и на брат Морайко, от който в крайна сметка са запазени само тези два листа, а останалата част от ръкописа, за съжаление, вече не съществува. Но два листа, колкото и да е, все пак поне по-малко материал за проучване ще имаме, ако не е друго. Въпросът е да получим и хубави снимки. Да, може следващия, Марко, разбира се. Тук с една изключително голяма въпросителна. Да, и следващия слайд. Това е Дионисий с една евентуална датировка от 1339 година, който според приписката бил работил на остров Крит. Този ръкопис поставя според мене различни проблеми. Първо, в него има абсолютно ясно и категорично две ръце, а не само една. И второ, това, което доколкото се вижда на вашия екран, това, което е приписката на този Дионисий, което е на слайда, който е в средата, на мене ми се струва, че нейният почерк е доста по-различен както от ръката на първия, така и от ръката на втория писач. Поради което аз си поставям въпрос дали това не е също някой, който е ползвал тази книга, бил е притежател. Още повече, че началото на тази наречена бележка на книжовника е задраскана. Значи той веднъж е започнал да пише и след това е задраскал. Това ми се струва абсолютно не естествено поведение на книжовник, който е изписал един все пак доста обемист ръкопис. Но също това е въпрос, който се надявам да можем да решим. И дали този Дионисий ще остане като книжовник или ще бъде изваден от този списък, се надявам нашия проект да може да установи. На следващия слайд, моля. Така и по-нататъка. Така, тук също изреждам главно имена, които са извадени от
съответни публикации. Нарочно включих Банишкото евангелие на поп Йоан заради тази много спорна негова датировка и заради това, че той, освен всичко друго, ни представя един много необичаен, бих казала, начин на писане, може ли следващото, който не познаваме в този му вид, може би поне от този достъпен и по-известен кръг ръкописи, поп Йоан, за сега все пак ще го наричаме поп Йоан от врачанското село Баница, докато се уверим, че това е врачанската баница или намерим някоя друга. Аз не можах да намеря друга баница по-подходяща, така или иначе в една публикация, която правих преди известно време. Но той също, ако се, как да кажа, ако датировката 14 век в крайна сметка се приеме като по-меродавна, той също би трябвало да влезе в този корпус. Може ли следващия слайд? Така, тук още поредица от имена, които можем просто да отбележим, също не проучвани индивидуално. Следващия слайд, Марко. Тук включително един от примерите е точно такъв, дето в различни публикации е бил отнасен и към българската, и към сръбската, и към македонската книжовна дейност. Той, разбира се, не е единствения. И може следващия слайд. Това е един случай, който аз разгледах малко по-подробно напоследък. Мисля, че още не е публикувана тази статия. Един ръкопис, който някакси така много сигурно се знаеше, че принадлежи на ръката на Ярей Грубан, за когото не знаем къде е работил. Оказа се, че ръкописът е писан от общо петима писачи. С много ясно разграничаващи се индивидуални особености и Ярей Грубан се оказа просто един от многото. Защо точно той се е подписал? Ето това е един въпрос, който вече аз подадох в началото. Кое дава правото на един книжовник да изтъкне своето име? Аз, например, нямам ясен отговор по този въпрос, но ми се струва, че си заслужава да бъде обмислен. Така че Грубановият триот, той даде връзка към, т.е. той отдавна е дал връзка към други ръкописи. Тук имат участие Анатолий Торилов и Клементина Иванова, но се оказа, че тези ръкописи имат връзка с един от неподписалите се книжовници, които участват в изписването на Грубановия триот. Така че имаме вече една мрежа, така да се каже, която се разпростря от този ръкопис по-нашироко. Може ли следващия? Лало е също така много добре известно име, много добър писач, както се вижда и от тези два слайда. Също за сега не потвърден в други ръкописи. Също изключително добър калиграф с, както казвам за момента, с един единствен известен и слава Богу датиран ръкопис. И ако Лалое би бил така любезен да беше и написал къде е работил, щеше да ни окаже неоценима помощ с този негов почерк, в който, впрочем, аз така на едно първо гледане намирам, че има общо с някои типове отново сръбско писмо. Може ли следващия ръкопис? Така, това е една прибавка от мене. Това име излезе при моята работа с ръкописите от Националната библиотека. Както виждате, едно име, което Беньо Цонев, разбира се, е регистрирал, но в крайна сметка това е едно име, което никак не се споменава и аз реших защо пък и него да не го включим в този корпус и може пък да намерим и нещо по-друго от него, макар че той не се отличава с някакви особени качества и може би да се окаже, че това е единствения път, когато на него някой му е дал да пише и после е станало ясно, че е по-хубаво да си поканят някого други го. Но така или иначе, това беше един любопитен детайл. Сега може следващия слайд. Това е една много приблизителна, направена от мене схема на съотношението между, както виждате, проучените, слабо проучените и непроучените кописти. Със всичката условност на това разпределение по проценти, тъй като казах и в самото начало, че дори тези, които смятаме за проучени, не са достатъчно проучени, а
разликата между слабо и недостатъчно проучени кописти е доста неясна по отношение на непроучените кописти. Така че приемете това като една предварителен образ на състоянието на проучванията, това, което се изправя пред нашите желания да завършим успешно проекта и да можем да кажем много по-конкретни неща, както за копистите, така и за скрипториите, за средите, в които са работили, въобще всичко онова, което би трябвало нашия проект да включи. Марко, може и последния слайд. И с това аз завършвам представянето на копистите от 14 век. Благодаря за вниманието. И ние много благодарим Елизавета, разбира се. Много е било според мен интересно това представянето на изследване, което до сега е направено. И много благодаря Елизавета, че ни е поставила и проблеми, които ни чакат. И това е много важно, да се поставят проблеми. Че сега аз давам дума на вас, ако имате въпроси, ако имате допълнение, нещо да казвате. Аз ви казах, че тази част за мен е много ценна, когато можем да обсъждаме заедно, да обсъдим заедно нещата. Тези, които ни гледат във Фейсбук, могат да пишат въпроси или допълнение, коментари в чат в Фейсбук и ние ще ги прочетем на всички други. Ако можете, ако имате нещо да кажете, отворете си видеото и микрофон, разбира се, ако имате възможност за видео. Evo, ja bih da se pre svega zahvalim profesorki Elisaveti Musakovoj na izuzetno inspirativnom predavanju i ovako pregledu izuzetnih bugarskih pisara 14. veka. Sad spomenuli ste nekoliko aspekata koji su se meni učinili zanimljivim, posebno zato što istražujem skriptorijume, ćirilske skriptorijume na Balkanu do kraja 15. veka. Pa jedno od pitanja je koje su vaše pravci razmišljenja o tome koji je prednost pisar imao u potpisu koji je ostavljao na kraju, na primjer, rukopisa. Gde biste vi otišli onako svojim razmišljanjima? Šta ih je vodilo? Da li upravo taj neki socijalni status na koji je pre svega skrenuo pažnju profesor Gjuzelev u svojoj monografiji, pa da je, na primjer, kao na kraju Vukanovog evanđelja da se starac Simeon iz 13. veka, dakle, govorim s početka, pardon, 12. veka, potpisao, da li je upravo taj status među svim drugim pisarima odlučivao prevashodno koji će ostaviti potpis ili onaj koji se možda vodio kao glavni, koji rukovodio, ili je to nekad bilo pak možda i samo stvar slučajnosti? Ne mogu da odgovorim s pълна увереност на този въпрос. Разбира се, че в много случаи може да се види, че си е оставил... Добре, да кажем, в някои случаи се вижда, че този, който е вършил основната работа, си е оставил подписа. Обаче това съвсем не е така. Ето ви сборника на Поп Филип, например, е един от примерите, в които виждаме точно обратното. Той е написал малката част, обаче е подписал ръкописа. Тоест, може би това е сигнал за неговия висок статут като книжовник и точно за това той се подписва на края, или където се подписва, но не се подписва другия книжовник, който все още не е стигнал, така да се каже, не е заслужил, може би, това признание. Не знам, много е интересно и въобще и къде се подписват също така е важно, защото те не се подписват непременно винаги само на самия край на ръкописа. Бележката може да се появи на някое друго място, което сигурно също има значение и може би си заслужава да обърнем внимание и на това. Дали отговорих горе-долу на питането? Добре. Мерси. Благодаря. Разбира се, тук...
Да, не, спрешете. Не, исках само да кажа, че тук, разбира се, могат да отговарят всички участници, нали, не само, как да кажа, презентиращия. Промяната на всички мнения е толкова желателна. Значи аз също бих искала да благодаря на Елисавета Босакова за това, което ни представи. Искам да задам следния въпрос. Все пак не разбрах защо, да кажем, от списъка на купистите 14 век вадим моите любими Станислав Драйко и този безименен преписвач, който пише първите 28 листа. И неговия почерк не е изобщо, много трудно е различим от почерка на Драйко, който пише половината. Между другото, надписите Драйко и Станислав остават по средата на книгата. Едната страница пише до тук писа Дяк Драйко, от тук почна Еди кой си. Тоест, да. Това е случай, в който се оставя. Нали, това към предишното изказване. И не задам този въпрос, защото съм обидена, нали, че познавам Станиславови Миней, а защото ти зачекна ролята на Видин в книжовната дейност, както взето през 14 век. А видинския правопис, той е с рашки особености, но не точно рашки, което е прекрасно, нали, изяснено в една голяма студия на професор Иван Добрев за рашката писменост по българските земи. Тоест, ти търсиш само ръкописи с български правопис или, нали, и такива, които са писани от българи или в българско царство, защото ви е. О, грация! Грация! Та това е моят въпрос. Да, до сега бях няма, съжалявам. Чао, Марчело. Въпросът, Ани, е много, много резонен, само че аз още в самото начало казах, че изключих някои писачи, точно имайки предвид Станислав. По мои съображения в случая, защото най-често в приписките се споменава владетел, който не е български, така или иначе. Много добре знам и за твоето изследване, и въобще за тия, и за това издание, и всичко, което е толкова важно, но аз просто съвсем умишлено в този случай го изключих, което изобщо не означава, че той не влиза в проекта. Да, може би направи добро впечатление, че не съм го включила и него, но просто аз имах такива свои съображения в случая. Колкото до Видин и до въпроса с правопис и всичко останало, това... Аз тук бих се доверила, разбира се, много повече на колегите филолози, защото този въпрос с правописа и с средищата, ние си го знаем много добре, че винаги съществува. Това сме го имали не веднъж и два пъти по отношение на етрополската школа. Нали, ние знаем колко ръкописи от етрополската школа, например самия Даниил все още в разни публикации продължава да фигурира като сръбски книжовник, просто защото правописа е такъв, но това, че етрополците пишат с този правопис, нали, съвсем не прави етрополската школа сръбска. Така че това е много важен проблем, който ми се струва, че най-добре все пак се решава на лингвистично ниво, а пък доколко вече ние ще успеем за тези, които не са локализирани, да ги наместим, така да се каже, по някакви възможни средища или как да ги определим пък съответните книжовници, за които знаем къде са работили, но могат да бъдат с друг произход евентуално или пък следват друга правописна норма. Това несъмнено е изключително важен въпрос и то е един от, смятам, винаги трудните за отговор. Ми каза, защото ти сама каза, че те са могли да пишат и на български, и на сръбски. Да, пишат, да, и да, майки, да, да. Особено да. Характерно за тези земи, които стават част от сръбската държава след 1330 година. Да. Аз мисля, Станислав, но не този, който пише Станислав Вими. Не, другия веднъж пише, нали, на търновски правопис, нали, пред търновски. Да. Веднъж пише с сръбски правопис.
Да, да, така е. И това, аз мисля, че всъщност за това Марко замисли проекта с такъв южнославянски обхват, именно защото ще има толкова много пресечни точки. И може би ние за първи път ще почнем малко по-сериозно да си ги изясняваме тия неща. Добре, благодаря ти много. И аз също. Може ли и аз само нещо да кажа за подписването на книжовниците? Това, което Ани каза току-що, ме подсети за един сръбски ръкопис, в който също... Това е Мартола, писан за Георги Бранкович, в който също Никодим Мръчта и Прияк по същия начин са се подписали. Значи, светските книжовници, на които им е било заплащано на бройка страници, вероятно, или листове, те се подписват, за да удостоверят докъде е писал един и откъде почва да пише другия. Там е по същия начин, докъде писа грешни Прияк и след това пише другия. Докато при монасите хабер си нямам, защото те са писали без пари, предполагам, специално за манастири, които са си писали като послушание, нали, в самия манастир. Там на какъв принцип не е ясно. Верно, че в сръбската традиция са много по-добре проучени. Иначе там една група, която е, ти знаеш много добре, която е проучвана там от сръбските колеги, тия писачите на грачанските минеи, там е ясно. Нали? Те са голяма група, 10 човека беше идентифицирала Луция Цердич, мисля. И част от тях по имена, цял кръг ръкописи, те са пътуваща група, ходят от място на място, където ги наемат, нали, плащат им, настаняват ги, те пишат и като завършат, отиват някъде другаде. Но за България няма такъв случай документиран. Вероятно и тук има някакви групи, нали, ето това, което Ани Тотоманова каза, в този Станиславов мина, иначе там има двама поне, които работят в група. А дали има по-големи групи, вече какъв е случая, това вашия проект ще го изясни полека-лека. Ако мога нещо да добавя тук, поне за сега от това, което съм проучила в абзографската сбирка, има поне за два ръкописа горе-долу се сещам, където се предполага и мисля, че даже там са упоменати и лицата, не по име, разбира се, но или най-малкото, как да кажа, контекстът е такъв, че се предполага манастирска изработка. Там изключително точно са си броили тетрадите и са си ги отбелязвали с кръстче, кой откъде почва и докъде пише. И има бележки оставени в тези ръкописи. Така че аз ги имам записани в момента, просто няма как да си ровя тетрадката. Но със сигурност има и са много интересни. Така че не знам сега това, дали са, дали по обратната връзка, ако това са хора, на които им е било плащано, а не са монаси, значи ще трябва да преразгледаме въпроса с монашеските организирани ателиета. Не знам, ето, чудесен казус във всеки случай, но такива ръкописи, за които, както казвам, за сега по всичките признаци съответстващи на това, което ние наричаме монашески и като състав, и като колективна работа, там си отбелязват абсолютно стриктно, броила съм им листовете и тетрадите, съвсем точно са си писали кой какво е правил. Или са им плащали, или са имали послушание, колко страни. Може да са имали послушание, именно, да. Не дадат след това дали си изпълнили. Да не останат на сухоядене, защото не са си написали каквото да трябва. Да, това предстои да се установи. Много интересен е въпросът. Те поначало са разположени хронологично повече светски лица, повече монаси, нали, вече до Исихазма и новите състави, които почват да ги тиражират. Те използват главно светски книжовници, но после им става скъпо при толкова голямо тиражиране и вече затова се появяват повече монаси. Той 14 век повече грамотни лица се замонашват вече, особено втората половина на века. Вече такива разни светски лица, които са си образовани и по разни социални причини приемат монашество и се оттеглят. И затова така.
Но да, много интересно. Проекта звучи прекрасно и не се и съмнявам, че ще има много интересни резултати, полезни за всички нас. Ирина. Две думи там. Да. Елена Узумова. Елена. Окей, ще после. Ирена, извинявай, моля ти се, но понеже нямам образ и не видях, че ти искаш да говориш. Кажи, Елена, кажи. Кажи, Елена, изволи. Много ми е приятно да слушам един такъв хубав проект и смятам, така като слушах дискусиите и най-напред представенето на ЕТА, това също ще бъде един от една страна палеограф. Елена, извинявай, може ли по-близо до микрофона? Зато що се чува много слабо. Сега по-добре ли се чува? Да. Малко ми е стара техниката тук на микрофона и затова има проблем. Думата ми беше най-напред да поздравя колегите и специално, нали, състава, който ще се заеме с тази, според мен, доста сложна, доста смесена тема, проблем. То не е един проблем, разбира се. Област една, в която, като слушам сега, се получава не само палеография, не само история на книгата, не само социология, но неща, които особено при нас в българската традиция, за жалост, много малко са изследвани. И като гледам, мисля, че това би било една първа основа, за да може да се проследи във вековете, като се почне от писмото и характеристиките на индивидуалните почерци. Да, това е палеографско-кодикологическата област на изследванията, но ние твърде малко знаем по отношение на социологията, на хората, които са се занимавали, на писачите, на книжовниците. Това са неща, които аз също се интересувам, просто защото така се е случило да работя толкова дълго време с бележките на книжовниците. Смятам, че новите методи, които биха могли да бъдат приложени тук, специално за нашата българската палеография и развитието на българското писмо, съпоставено с общо с южнославянското писмо, типовете южнославянско писмо, наистина ще спомогне да може следващите поколения палеографи да знаят основните репери, така да се каже, за характеристика на индивидуалните почерци, за характеристика на школите, изобщо да стъпят на по-здрава вече обоснована основа. Така че аз много ще се интересувам и ще проследявам всичките семинари, защото това е от една страна нещо, което ме интересува. От друга страна, все пак да мога и аз да за себе си да обясня някои неща, които са ме вълнували. Поздравявам екипа и пожелавам всичко хубаво напред. Иренка, аз свърших, така че ти можеш сега добре да започнеш. Добре. Чуете ме? Да? Аз те чувам. Добре. Аз благодаря на Елизавета. Беше много хубаво. Но аз ще говоря сръбски. У мен е било най-интересантнее, в ствари, да пратим ово сяйну панораму писара 14. veka. No, da se malo podsjetim, ja sam već skoro 20 godina i ne bavim pisarima. Ali mi je to bilo vrlo zanimljivo i pre svega, kao i Jelena, pozdravljam ovaj projekat i drago mi je da ima naših predstavnika i Beogradske medijevističke škole, tako da kažem, arheografske, kao što je Milena Davidović, u njemu. I mislim da je to jedan jako dobar pokušaj da se detaljno dobro prouči zapravo rukopisno nasljeđe ovog dela Balkana, makar recimo Srbije i Bugarske, i sad to koliko možemo da sagledamo. Šta je meni ovdje bilo zanimljivo? U ovom pregledu, jer ja nisam toliko ni pratila, da kažem, bugarske pisare, nikad ih nisam pratila, tipovi pisma
odnosno duktusi, ajde da kažemo, pojedinih pisara ili tipovi pisma, kako oni idu kroz 14. vek i kako se možda mogu izvući neke stvari. I upravo to ima veze s ovim što je Ana Marija govorila, a Jelizaveta, a također i Nina, u tim tačkama dodira na koje mi treba da obraćamo u buduću pažnju. Pošto sam ja beležila neke stvari, samo sad ću da vidim kako to. Recimo, pojedina pisma, kao što je, na primjer, ovaj monah Simeon iz 1361. Mislim da je on za paroriju vezan, jel? Ili recimo ove Laloe, zanimljivi, za kojih nisam znala, iz 1359. Recimo, to su pisma koje jako posvećaju na duktu Staha Marka. I to je vremenski, to isto vreme. To je tačno, to su te 50. 60. godine. Onda recimo ovaj Prvoslav iz 60. godina 14. veka, on je mislim Trnovski krug ako se ne varam, on jako podseća na Jova koji u to vreme radi. Znači hilandarskog pisara Jova 60. 70. godine i pritom bih podsjetila naša Lucija Cernić je davno još mislim atribuirala Jovu hiljade listova maltene, da ima pojedinih rukopisa u kojima se, recimo, sasvim je Jov je identifikovan, jedan sam čak i ja identifikovala, a taj, recimo, je sastavljan, ono što je zanimljivo, on je deo rukopisa bugarska redakcija, deo je srpska hraška. To je vrlo zanimljivo. Znači, o tome također treba da vodimo račun. E, šta je još meni bilo zanimljivo? Dakle, Simeon, ovaj sredine, 14. veka. E sad ja ne mogu se setim, Elizaveta, pošto odavno se tim nisam bavila, je li to onaj Simon o kojem su pisali Ljubica Štavljanin i Aleksandra Mladenović? Davno, sigurno ima više... Isključen ti je mikrofon, pa ne možemo da te čujemo. Ali... Nema veze, odgovorit ćeš. Znači, tja ošte na vreme Tumara Harisijadi se počnula da se zanimava da, s Tupropros i posle nadatak, da, mislim će tu vaje... To je taj, oni su pisali su i Ljubica da, i... Da. Recimo, to pismo Simonovo, pa recimo ovoga sveštenika Lavrentija, je jedno pismo koje u stvari nije karakteristično toliko uopšte za sredinu 14. veka i ono je mnogo karakterističnije za početak 15. Taj lep jedan duktus, to je recimo vrlo posvećeno inok iz Dalše i na niz drugih pisara toga vremena. E, i sad pazi, meni ono što je bilo zanimljivo, to moje pitanje tebi, jeste u stvari... ti si ga poredila, ti si sa hilandarskim, je li tako, beše četvrto evanđelje patrijarha Save, tako? To je Hilandar 13. Da. I on, da. To vrlo liči. E, tim je važnije što to nije toliko karakteristično. Recimo i ovo pismo ili Taha Mark i niz drugih, oni stvarno jesu karakteristični za 14. vek ceo. Mm-hmm. A ovo što si ti povezala sa patrijarhom, sam zaista liči. Moje pitanje je još nešto. Da li si obratila pažnju na Hilandar 17? Koji vrlo liči. Eto, to je Hilandar 17, tu koliko se ja sad sećam, čak ima tragove bugarskog predloška. Tako da ta veza tu može da bude u stvari vrlo zanimljiva. Te tačke dodir. To je u stvari bio moj komentar i dodatak i pitanje da ako nisi da pogledaš i taj Hilandar 17 koji to je to vreme. Hilandar 17 je čak baš, mislim, dosta precizno vezan za sredinu 14. veka baš. Момента не мога много точно да си представя какво беше Хилядар 17, какво е по състав, какво е Евангелие или беше или не. Не. Исто четвър Евангелие, некой. Чак я мога да, ако да сликам, па да... Не, мисля, че се сещам, имам каталога, ще погледна. Да, това, благодаря ти за това подсещане. Това е много важно. Защо? Они са... Непременно ще го видим. Да, и за Хиландар 17, колко се сечам, он има трагове бугарско предложка. Па, тако много да интересно. Та веза постои. Та веза постои. Хвала, неќе више да вам одузимам време. Ето, Ирина, много благодаря. Ако имаш слика, можеш да ја покажеш. Ево, сад ќе да га сликам телефоном, па да... Важи. Тој е толико од мене.
Ja mogu biti da šerujem moj ekran, jel, screen share, od mene mogu to da, jel tako? Sada možeš ekran da gospodeliš, da možeš. Samo da vidim. Dobro, važi. Evo mene, čekajte, to je poslovno. To je to, samo da idem. Evo vidite? Da, točno tako, da. Mislek si će za ne, točno, da. Da. Напълно си права. Аз сега в случая просто не се и... И с Миклас, когато писахме, не сме го гледали това. Абсолютно си права. Аз го знам и съм го имала някъде на ум, но просто, така да се каже, малко сме го изпуснали. Много си права, изключително. Това е просто, това е може би най-сигурното от всички други. Hvala puno, Irena, za spodeljene. Da. Mnogo, mnogo blagodarja i jas. To je mnogo važno. Dobro, ima li drugi komentari ili vprosi ili... Može li nekoliko domi jas da kaže, ako se čuva? Čuva se dobre. Čuva se mnogo hubavo. Първо искам да благодаря на Елисавета, защото това, което ни представи, е резултат на много сериозни проучвания и на много така сериозни обобщения. Всеки, който е работил с 14 век, осъзнава, че това е, може би, първото столетие, в което имаме един сериозен обем от достигнали до нас ръкописи, които позволяват да се правят някакви по-сериозни и статистически изводи. Естествено, че в един такъв доклад тя не би могла да представи всичко, което би искала да ни каже. Напълно съм съгласна с Ани, че книжовниците по име трябва да присъстват най-малкото като регистър и мисля, че това в проекта ще се постигне. Сега на мен не ми е точно това целта на изказването. Аз бях много впечатлена от това, което се опита Ети да направи, т.е. да направи едни регионални такива групи на ръкописите, да ни ги представи по около някакви средища, които ние тепърва явно ще трябва да уточним какви са точно, около манастири ли са, градски ли са, и това е една първа стъпка, която мисля, че си заслужава да бъде следвана и още по-добре разработена. Защото без съмнение от това, което тя ни показа, виждаме, че съществува една действително тенденция през 14 век да се постига някакво унифициране на почерците. Сега тук се абстрахирам от езика, защото достатъчно примери бяха дадени, че с един и същи тип почерк можем да имаме различни по езикова редакция ръкописи. Аз самата попаднах на един фрагмент в Плевенското читалище от 14 век, който е изписан с най-изящното хубаво търновско писмо, което може да си представите, от типа на Лаврентий и групата около него, но то е ресъвска редакция и споделих това, консултирах се и с Толя Торилов. Той каза, че това е втория случай, известен нему, заедно с един сръбски ръкопис. Всички тези неща поставят въпроса за това кой ги е писал тези ръкописи и за това дали наистина не е имало, както в Сърбия, така и в България, пътуващи групи, които са изпълнявали поръчката на езика, на който им е възложен, и съобразени с образеца, който са притежавали. Но това са наистина въпроси, които първо ще се изяснат. И класическия пример, който искам тук да припомня за също за начина на изработване на ръкописи, това е Томичовия псалтир, който при последната изложба дори реставраторите от ГИМ споделиха, че под една от миниатюрите там, която е на цяла страница подлепена танцът на Мариам, ако не се лъжа, отново са намерили гръцки текст, който е писан от ръководителя на групата,
не само на украсата явно, но и на писмото. Тоест, не, тук ние ще се сблъскаме не само с групи, ами с смесени групи. Писачи, калиграфи, художници и предполагам, че в тази посока трябва да се тръгне, за да се види наистина спецификата вече на писмото през 14 век. Защото примерите, които даде и Ирена Шпадиер, показват, че за първи път, като че ли славянската традиция, южнославянската, достига до идея за това, което в палеографията се нарича канонизирано писмо, т.е. един общ модел, независимо от езиковата редакция. Поне моите усещания и първоначални наблюдения са такива. Поздравление още веднъж за доклада на Ети, който ми дава отново материал за размисъл в тая посока. Що се отнася до приписки и до мястото им и до това къде ги поставят писачите, колеги, мисля, че това е въпрос, който какъвто и отговор да му дадем, все ще е правилен. Тъй като всеки ръкопис май ни дава различно писаческо решение, в зависимост от това дали той е писач и преводач, дали е съставител. Примери могат да се дадат най-различни в тези посоки от самото съдържание на приписките. Така че да, наистина чухме днес един доклад, който ни дава повод за много размисли и за преосмислене на някои традиционни схващания за 14 век, които надявам се ще успеем да покажем в един по-така аргументиран вид и в по-нов вариант, защото има разнопосочни тенденции и те някак си взаимно се допълват в картината на 14-то столетие. Благодаря ви. И аз благодаря, Вася. Не си си включил микрофона. Не си, извинявате. Да, има ли други коментари? Даже от Фейсбук, ако някой иска да напише нещо. Има нещо в чата, което чак сега виждам. В каква чата? Да. Някой пита защо не съм включила в Поп Герасимовите ръкописи и последната част на Бориловия синодик. Разбирам, защото включих само тези, които са свързани с имена. Царските бяха единственото изключение. Просто там, за да се очертае по-добре един контекст специфичен. Иначе за Бориловия е ясно, нали, че там има и други. Има един псалтир, който е цял писан на Поп Герасимово писмо и какво ли не още. Но мене тук ме интересуваха подписаните писачи, защото смятам, че те дават някаква опора, някаква видимост, така да се каже, малко по-конкретна на всичките тези почерци. Нали, свързваме ги с определени личности и с определена писаческа практика. А може ли още един въпрос да поставя аз? Не в 14 век, но в 15 век, примерно, в ръкописи на Владислав Граматик или на Стефан Доместик, може да се види как един и същи писач, купис, нали, в случая не случайен, употребява различни почерци. Когато пише, да кажем, схоли, основен текст, приписка. Тая възможност въобще предвиждате ли, ще коментирате ли, ще издирвате ли? Аз не знам за 14-ти дали може да се намери, ама след като има в 15-ти, може би... Ами за това с Владислав е много отдавна известно, така да се каже, нали, че Владислав, ако не са му подписани ръкописите, посмъртно няма да ги припишеш на една ръка. И там не е въпроса в това, че за различните части на ръкописа се използват различни
почерци, да речеме. Напротив, той просто цели ръкописи ги пише по различен начин. Аз и до ден днешен с цялото уважение нали, за труда на Боряна, която най-много се е занимавала с Владислав, аз от време на време все още така някак си изпитвам едни известни колебания, аджеба това Владислав ли е, не е ли. Това е много сериозен въпрос. Сигурно ще се натъкнем на такива случаи. Да, много интересно би било. Но както казвам, ако не са подписани, не знам как бихме разрешили такъв казус, защото Владислав го разбираме там, където е подписан, нали, че пише по два абсолютно, най-малко два абсолютно различни начина. Да, още по-фрапантно. А за Рилския манастир исках да те питам. За Рила е ясно, че там нали, ние го обявяваме за най-голямото българско средище, обаче то май през повечето време е било в сръбска територия и там въобще не е ясно какво се е случвало с статута му на Титурски манастир. След това има един договор с Пантелеймон, който е много странен. Аз съм писала за това, не знам дали я знаеш. Да, да. Една... Знаме, разбира се, да. Манастир. Там моята идея беше, в смисъл къде са отишли рилските ръкописи, че може би са в Хилендар в момента. И може би там са попаднали през Пантелеймон. Защото в Хилендар има една групичка от ръкописи, много усъмнителни, с по-специфичен правопис и с по-специфични почерци. Най-вече с едни големи ерове с висока хаста. Може там да излезе нещо и като имаме предвид... Еми, това е много интересно наблюдение. Това е хубава нишка също. Значи, това трябва да го имаме предвид също в... Съм дала... Нали, с това Рилско евангелие на времето нали, работи тази... как се каже... Мира Пайч, мисля, че беше писала. Да, да. За тия. Значи там има някакви групи около тази рилския ръкопис, които се очертава. Има, да, да, да. Аз съм ги, тия неща съм ги написала в статията, която излезе един вариант много отдавна, така че не исках да се връщам сега на такива детайли. Да, има връзки с сръбски ръкописи по няколко. Трябва да се направи всичко възможно нещо да се открие покрай Рила, защото много така седи фрапантно. Ясно е, че е било голям център, независимо дали български или сръбски или смесен най-вероятно, защото те са минавали ту в едната територия, ту в другата тия западните земи, но не може да няма ръкописи, само по един да е останал. Не може да няма, и аз така мисля, но още когато писах този доклад преди вече не знам колко години, и тогава не ми беше. Тогава ми стана ясно, че всъщност точно тия години, когато е писано Рилското евангелие, не е ясно какъв е статута на Рилския манастир. И попитах професор Гюзелев, който ми каза, че разбира се, че е бил български, след което попитах Христо Матанов и той ми каза, разбира се, че е бил сръбски. Така че. Да, аз се бях опитала да преценя горе-долу кои години може да е бил в едната или в другата територия, но там най-интересното е, че очевидно с обновяването на манастиря от кесара Хрейлю, той вече не принадлежи на българското царско семейство, а след това пък Душан е имал навика на всичките си бивши васали преди да се раздели с тях, да им прибира титурските манастири, да ги принуждава да ги правят метоси на Хилендар и на Пантелеймон и на други такива средища. Не, те са няколко, които са сръбски на Атони и са много силни в този период. И, така че аз така си мисля, че най-вероятно там идва връзката с Хилендар още от 14 век. Мисля, че вече е време да много вършим работа. Просто да не, нали, да не прекаляваме. Да. Ама имаме. Идеята ни е. Много ми хареса и дебат. Значи, много благодаря всички, които са участвали. И надявам се да продължаваме това обсъждение в следващите семинари. Нали, аз ви казах, горе-долу на трети четвъртък на месец
Следващия път ще е на 18 февруари и ще ни води професор Вася Велинова за типологии на славянското писмо в 14 век, идентификация на копистите. Това е голям разговор, тя ще избере какво да каже. А в март месец вече мога да ви обявя, че ще имаме Милена Давидович, нали, вие се запознах с нея поне днеска в този семинар, и тя ще ни разказва резултатите на на нейното изследване за дисертацията си за скриптория на Балканите в 14 век. Те, че за сега имаме тези в програма семинари, ще продължаваме всеки месец и надявам се да ви имаме всеки път, за да обсъждаме заедно нещата, и мисля, че това ще ни помогне, както вече каза професор Велинова, нали, ни дава повод на обмисляне, и мисля, че това е много важно за всички нас. Както вие разбрахте, полето на нашето изследване е много голямо и добре дошло е всяка помощ от вас. Те, че много ви благодарим, че сте били с нас днеска, и се надяваме да продължаваме сътрудничество с всички вас. Можете да последите нашите, това, което ние ще направим в Facebook страница и скоро и на сайт. Този път е било малко, аз се извинявам, с технически проблеми, които имахме за изпращането на адрес Zoom, защото може да се изпраща. Значи, ако вие сте приятели на того, който изпраща, винаги го виждате, иначе ви падна в един спам. Ще помислим как да направим по-добре следващия път. Ако участници на проекта могат да си оставят тук няколко минути да ви кажа нещо, без да се видим още един път, би било хубаво. А за другите, хубава вечер ви желая и до следващия път поне. Лека вечер.